С камерата, баци, това върху камерата. Ля, да си купиш нова. Добре, че взех лопатата, заяви. Добре, че имаше един човек да ми служи гребло долу, иначе става лопата, нищо нямаше да изрида. Много трудно става. Ти видя ли това е на зъба да става? Еми да. Знаеш, това е станало опасно. Света, ти как си представяш целият склон от завоя до долу? Хора, между другото ти кажа, видях е тук в супермаркета, знаеш каква хубава пата? Значи, се задърваме в дръжка и горе пак с по-запатле. Сега ти ми слизането, че... Ами нямаше 15 Чува дали съм само? Аз съм докинах от начало, викам, бай сега на тебе. Някой трябва да ми отвори багажника за китеник. И някой да го вземе от ръката ми. Светло спасителя на китеника. На губера. Упс, а Дейзи! Имам го документирано, Светла. Да, май там има една кучка с малки кученца. Светло мисли всичко. Само при тебе. О! Те от Тойота са супер малумни вратле. Каквото... Гледай какво са направили. Отпред. Не се събира! Стандартна бутилка от кола. Ева ще да пита от Тойота. Ти от Тойота си супер смотри. Абе Тойота бе, заеби ги тия. Ето и като си пуснеш седника и ти удри главата. О! И сега какво правим? И сега... Хора, Водата? мисля, че... Това беше. Сега интересното надолу. Сигурно ли сте, че нищо не стане? Пуснах и да стана вече. Радиото къде е? Радиото чак като стигнем долу. Не, там го забравя газ. Трябва да е тук. И квик. Фак. Так. Тук в групата. А сега като имам отзад е по-лесно. Като имам багаж. Това е пред. Не е по-лесно отзад. Е същия кур. По-пускал, не се представя. И тежи. Ето е по-хубаво да тежи. Не е по-хубаво да тежи, когато слизиш надолу. Почти съм Определено. Не е по-хубаво. Да, но има по-голямо сцепление. Как има по-голямо сцепление? Ние сме с зимни гуни. Там ти е... Но не пацна, не видя горе. Втори път нагоре, втора, първа, газ. Да. Това според не беше много хубаво. Ема беше точно в определения момент. Тък му почна асфалта и вече нямахме достатъчно сила да вървим. Добре си чистил. Това куче малумно искаш да кажеш. Гази го ще го Това е другия дим. Смирния дим. Тук е много гадно. Спокушен, нищо няма. Малко се впузгаме, но... Нищо там на паважа ще се цепи. Долу сме сръчна. Тук трябваше на втора да го миеш. Нали? Паважа ще завоя и изчистен. Бай го другото. Ако го е чистила. Някой бълъгват. Някакъв с някакви шапки суши ваца. Реднахи. Ти си супер луди ваца с уши. С двойните уши. Аз ще ми падне цивка. Дайте някаква салфетчица. Теки светлинкс. Тук като се качвахме, като минах я представа, как ще кара цялата кола в дупата. О, аз тази салфетчица се пази за брото. Представяш ли си, трябва да слизаш от витуши или караш така 40 минути? Не може да кажеш така. Съм на спирачка. Абе, хора, им сажи в носа.
Сериозно имам сажи в носа. Е това черно. Ти лут ли си? Аз вчера се духах. И Сажи. цялата кръвичка И стана мене ме черна. духаше. Записват книги. Какво е това? Това се Скърпичка. кача после в интернет. И какво се притеснявате за... Какво да направя? То е унизително за мен, че не мога да си духам сам носа, иначе за тебе какво? Пътя, ако обичате. Ето го бе! Ето там. Ти ако си мислиш, че тя завива.